Над 75% от учителите във Франция излизат на мощен протест против ковид-мерките на правителството. Половината от началните училища са затворени, съобщават от учителския синдикат. Огромни опашки от родители и учители чакат за тестове и са подложени на унижение от мерките на властта, оплакват се родителски организации пред основни медии в страната. При това правилата за тестване само за месец януари са се променили няколко пъти. Учениците на 6 години са задължени да носят маски без нужната аргументация. Поред учителските профсъюзи правителството е провалило обучението на децата чрез хаотични и неадекватни мерки. Най-голямата родителска група във Франция, FCPE, подкрепя стачните и протестни действия. Телевизия Алфа ще търси българските синдикалисти от учителския бранш, както и родителските организации за мненията, и като положението у нас не е много по-различно и в България, образователната система е пред срив по същите причини.